Легендите на балканският рок Бяло Дугме се завръщат с уникално шоу и с най-големите си хитове на 7 април в Арена Армеец. А мой гост е основателят и основен двигател на групата Горан Брегович. Добре дошъл. Хвала на повъзил. За мен е чест. Благодаря. Мен е чест. Мен е драго. На мен ми е много приятно. Знам, че имахте рожден ден преди няколко дни. Знам, да, се мисля. Жив и здрав да сте. Много вдъхновение за още хубава музика. Благодаря. Благодаря за Йош Лепшо. Кой ви се обади първи, за да ви го честите? Кой ти се първи явил? А па моя сучерка чакала пола нощ. Дъщерите ми чакаха половин нощ, за да вземат да ми се обадят и да ми честитят. Помните ли най-щурия си рожден ден през годините? Най-луди рожден ден. Дали се сечеш най-луди рожден ден? Сечам се да съм едно за време рата. Спомням си за един рожден ден, беше по време на войната. Мой тата е имал хрватски пасош. Баща ми имаше хрватски паспорт. А аз съм имал сръбски. Аз пък сръбски. Онда нито съм я могъл да идем в Хрватско, нито аз можех да ходя в Хрватия, нито пък той да дойде в Сърбия. И онда смо се нашли на мađарской граница. И тогава се... му казахме на границата. Маджарска. Унгарската граница. Това е било мало накол. И това беше невероятно. Кой е най-ценният подарък, който сте получавал през годините? Неверен поклон, кой си добил кроз години. Па некако, интересантно са рожден ден не памтимо по поклонима. То е интересно. Интересното е, че не си спомням за рождените си дни по подаръците, които съм получавал. Аз се сечам да рецимо, кад имам концерте, а обично се деси да ми е рожден ден кад имам концерт. Спомням се, че когато имам концерт, я обикновено става така, че концертите ми са по времето, когато имам рожден ден. Онда мой хор одъедно изненада да крене да пева. Тогава моя хор, който неочаквано започва да пее. Има нека православна песма, която се пева за рожден ден. Една православна песен, която се пее за рождени дни. Они на лета, сутнем се, яко. Увих то ми рецво памтим. Е, това си спомням, когато имам рождени дни. Но подаръци не. Помните ли в това време, в което, примерно, не сте бил музикант или сте работили различни неща, като да речем, вие сте разнасил вестници, бил сте и строителен работник. Вероятно, рождените ви дни са били много по-различни, отколкото сега. По-щастлив ли сте бил тогава? Дали си тада бил сречни и него сада, данас? Па не, аз съм фабрички сретен. Аз съм си така фабрично щастлив. Не трябва мен много да би бил сретен. Не ми трябва много, за да съм щастлив. Али я имам дуги път. Аз съм кренал да свирам върло рано. Дълъг път. Започнах да свиря много рано. Свирал съм вече стрипти с баровима с 17. Свирах по баровете на 17 години. А после съм студирал, ере моя мама хтела да студира. След това учих, майка ми настояваше да уча. И онда нас усреща, не съм просто професор философия. И завърших, я си студирал или завърших философ? Не, нас усреща, не съм просто. За щастие не можах да стана някакъв философ. Али рожден дани са увек лепи дани. Но рождените дни винаги са хубави. В каквито и да си години. Добре, тук сте с тази легендарна банда, наричат ви Rolling Stones на Балканите, за Бяло Дугме. Как се събра тази банда тогава? Все пак вие основахте на времето. Па то неко мало езгро, кое е починало Бяло Дугме, ми сме вече свирали у стриптиз баровима. Ние свирахме вече по стриптиз баровете, това малко ядро, което беше в основата на Бяло Дугме. У Югослави и у Италии. В Югославия и в Италия свирахме. Я не знам у Бугарско, али рецимо стриптиз барови у Старо Югославии, у комунистичко Югославии. Не знам в България, но стриптиз баровете в Стара комунистичка Югославия. Не су били само места где се гледају гола жене. Не бяха място само за гледане на голи жени. Него е било су мало места где су се окупјали интелектуалци и уметници. Бяха място където се събираха интелектуалци, хора на изкуството. Така да съм имал срещу да върло рано сретнем неке значайни люди. Така че има щастието много рано да срещна някои много важни хора. А онда то некој езбор нас неколко из те групе
Ja sam posle imao pauzu od 4 godine jer sam studirao filozofiju. А след това това ядро от на няколко човека, които бяхме в основата на Бяло дугме. Аз учих философия 4 години. Кога съм я вече бил 4-та година. И на 4-та година от следването ми направихме групата. И практично ово што данас радим заправо не е много различно од онога што сам радио во време Бяло дугмета. Това, което правя днес, не се различава много от онова, което правих тогава с Бяло дугме. Музика Бяло дугмета, оно што валя во Бяло дугмето е била инспирисана традиционална музика. Защото и тогава и днес тази музика е вдъхновена от традиционната музика. Зато и с Бяло дугме било тако велико. И затова Бяло дугме беше толкова велико. Легенди се носят за вашите концерти. Аз ще ви върна в първият ви концерт във времето на 1982, когато за първи път идвате в България. Какво помните от тогава? Ваш първи концерт. Pa ja se sjećam da je bugarska policija bila mnogo, kako se to kaže, grublja od naše policije. Pomnjam si, če bugarskata policija togava beše dosta pogruba od našata. И Сабине е тоа било доста непријатно. И од сцената тоа беше доста непријатно за гледање. Али сам уживо у Бугарско, прво, јер сам открио сирење по шопски. Но прво се насладих на Бугарија, открих сирење по шопски. Мислам да сам сирење по шопски јао сваки ден. Мислам, че секи ден јас. Да, јас сам сваки ден сирење по шопски. И данас, кад год дојдем у кафану, прво што пита, имате ли сирење по шопски? И днес, като дојда тук, винаги првото, което питам, имате ли сирење по шопски? И сега, да. А после сам некако с моје, имал сам ту срећу да у Бугарској радим. Имао сам срећу да, кад смо радили филм Underground, да сам дошел у Софију да радим. После имах щастието да работя в България, когато правихме филм Underground. Тук се запознах с певиците от вашия хор Филип Кутев. И они су и данас са мном. Те и ден днешен с мен. Моја први сопран је тад била трудна, 9-ти месец. Моја први сопран беше бременна тогава, 9-ти месец. А данас је ќерка веќе тако, с кој ми је била трудна. На факултет. Добре, аз ще ви върна пак в онова време. Знам, че по онова време на най-силните години на Бяло дугме сте прекарвали по 300 дни в годината на турне. Да, от почетка, да. Прали сте, пели сте пред 500 000 души в Рим. Кое е турнето или концерта, който никога няма да забравите от онова време? Па можда, Бяло дугме се прие неки 10-та година састало и свирало концерта у Београду, Загребу и Сарајево. Преди 10-ти години, когато Бяло дугме отново се събра, свири концерти в Белград, Загреб и Сараево. Това за мен беше знак, че войната вече се е свършила. Добро, имали смо те тако ружни рат један. Имахме една много грозна војна. Али ми е то било тако лепо да још увек имамо неке пјесме које можемо заједно да пјевамо. Но пак беше толкова хубаво, че все още можем да пеем песни, които са общи за всички. И да сам ја написал неке од тих пјесама које сте нам заједно. Аз сам написал някои од тези песни. Тако да е можда, то е можда најлепше што е било у кариера. Така че може би това е најхубавото в мојата кариера. Вярно ли че в онова време в началото Желко Бебек се обличал в униформа на маршал Тито? Да, наистина да се Желко Бебек. Данас е, данас кад гледате на те ствари из доба комунизма, оно изгледа и детињасто. Днеска като гледате на тези неща, ви се струват малко детински. Знаете како уметници су у време комунизма... Нали, знаете, хората на изкуството по времето на комунизма се стараеха да оставят някаква следа във времето. Кои данас изгледаю, наравно, детинјасто. Което днеска може би изглежда детинско. Али во време мене било важно да се пјевач, мој пјевач појави у првом дијелу, у маршалској униформи. Но за мен беше важно тогава моја певец да се појави в маршалска униформа в првата част, точно като Тито. А у другом дијелу као капо у концлогору. А во втората част като надзирател в концлагер. То е био... Данас тоа изгледа детинјасто, али оно време... Днес тоа изгледа детинско, обаче по нова време си беше важно. А самият Тито срещал ли сте и пяли ли сте пред него? Дали си му прилико да сретнеш Тито уживо или да певеш? Мислим да смо свирали можда максимално 20 секунди.
Мисля, че максимално 20 секунди съм свирил за него. Jer valjda je neki njegov unuk je pjevao neku moju pjesmu. Majče, някакъв негов внук пееше моя песен. Onda je valjda pitao šta je to. И той пита какво е това. А onda su mu rekli to je od bijelog dugmeta. И му казали това е на бяло дугме. А onda su valjda ovi njegovi shvatili odmah da on hoće da vidi bijelo dugme. И тогава на мен ми казаха, че той иска да види бяло дугме. И onda je bila doček nove godine. И имаше посрещане на нова година. U Hrvatskom narodnom pozorištu. V Hrvatskija narodan teatr. Program je bio opera, balet. Programata beže opera, balet. I bijelo dugme. I bijelo dugme. Strašna kombinacija. Strašna kombinacija. I Tito je ulazio taman u trenutku kad smo mi bili na pozorištu. I Tito vlizaše točno kogato ni bijahme na scenata. I valjda je samo ovako napravio. I samo napravi taka. И нас свукли Сабине. И нас веднага ни свалиха от сцена. Така да, мислим да сме Тито свирали, я рачуна максимално 20 секунди. Така че смятам, че максимум 20 секунди свирихме на Тито. Какви щуротии са ви се случвали по време на концертите на сцената? Някакви комични инциденти, нещо, за което винаги се сещате за групата и се смеете на него. Па не, знаете како са ове дистанце... От тази дистанция... О рок-н-ролу из време на комунизма мислите као... За рок-н-ролу от времето на комунизма си мислите... Можда као музика и ние била тако важна. Като музика не е била чак толкова важна. Али као неки друштвени феномени мислим... Обаче като някакъв обществен феномен си беше много важна. Jer върло мало е ствари изкакало из тог... Защото много малко неща можеха да излезат извън рамката на това, което се смяташе тогава за правил. Рок-н-рол е ту био... Нещо, що е доносил неки другчий систем вредности. Рок-н-рола точно това правеше, носеше едни по-различни ценности. Така да, от това времено мислим само тако, вижте, вече съм заборавил, що е себе. За това време си мисля просто така, защото рок-н-рола навсякъде си е същия. Рок-н-рол и увек ради се от това, да е све претиривание. Винаги става дума за това, че се прекалява. Превише забаве, превише жена, превише... Твърде много забавление, твърде много жени. Сега превише. Кое ви липсва най-много от това време? Що вам фали най-више из оново? Не, не фали ми нищо. Нищо не ми липсва. Не, некако е... Било е логично да кад е завършила Югославия, да завърши бяло дугме. Беше логично в момента, в който Югославия приключи, да приключи и бяло дугме. И да я... на том трагу наставим нещо друго. И аз върху тази следа да продължа, но с нещо друго. А защо се разделихте? Имаше ли някаква такава причина? Или просто защото вече бяхте изчерпали? На последното турне и дугмета вече рад се видио. На последното турне на дугме вече войната наближаваше, виждаше се. Jer су вече, пощо Бяло дугме е свирало велике концерти на стадионе. Защото Бяло дугме свираше големи концерти по стадиони. Onda su već bili sa zastavama svi tamo srpski i hrvatski. I togava već svički izlizaha sa znamenata na svojte nacije, srpski, hrvatski. Tako da smo mi prekinuli zapravo turneju. Tako da, vsešnost, nije prekratihme turnetu. Ne, zato što smo imali neke rasporazume među sebe, jer meni više... Ne, zato smo imali njakakvi nedorazumenija, no prosto ne mi praveše udovoljstvo da svira v takava obstanovka. Sad, recimo, uživam da sviram ponovno. Sega, obače, se naslaždavam da svira odnovo. Da, čuvala sam i sam čela, razbira se, v vaši intervjuta сте казвали преди време, че времето на Бяло дугме е отминало, че то не може да се върне, но ето, че се връщате за радост на всички фенове. Сад биля уживам да свирам Бяло дугме. Наслаждавам се да свиря с Бяло дугме. Я свирам иначе по цялото свето. Аз иначе си свиря по цял свят. Някъде 100-150 концерта годишно изнася. От Сибира па до Аргентина. До Аргентина. Али некако и годишње сад свирамо задње две години неки 20-так концерата Бяло дугме. Последните години правим някъде по 20-тина концерта с Бяло дугме. Уживам, збиле уживам. И наистина се наслаждавам. Я се надам да ќе у София уживат заедно с мен. Надявам се, че и в София ще се насладят заедно с мен. Вярно ли е, че вашите дъщери не са знаели нищо за Бяло дугме? Наистина, да, ваша тетка не са нищо знаела за Бяло дугме. Па моя си деца е отрасла в Француска. Моите деца са пораснали в Франция. И први път са хотели да дойдат на концерт в Белград, Бяло дугме. Какво ви казаха след това? И за първ път пожелаха да дойдат на концерт в Белград.
Šta su rekla to su koncerti? Pošto su to veliki koncert, ali smo sad u areni. Poneže това са големи концерти и в арена в Белград беше голям концерт. Онда ми е моя та средня черка. Средната ми дъщеря. Я те гледам у пиджами, а ти си звезда. Казва, аз те виждам по пижама, а пък ти си бил голяма звезда. Фенове ли са ви вашите дъщери сега? Не са ваши фанови. Па не, не, ali не. То им е еднакво било рънко откритие. Не, но това беше голямо откритие за тях. Срещали ли сте някои от най-големите си фенове? Знам, че Ерик Креплен не е ваш фен. Скорцезе също. Па не, не за, то, и, за, за, за то време... Recimo, kasnije kad sam svirao koncerte po svijetu, sam saznao da su neke velike grupe, neki veliki menadžeri kupovali ploče Bijelog dugmeta i nosili. Za to vreme razbrah, če njakoj golemi pevci, golemi grupi su si kupovali ploče na Bijelo dugme. Bijelo dugme je nešto solidno kato produkt. Плочите на Бело дугме се продаваха на черно в България и в целия всички балкански страни. Да, и сечам сега турнея в Бугарско, ако отбидем ете. Спомням си, ja sam rođen na mjestu koje, ako zamislite Jugoslaviju, kao neki, nekog malog Frankenštajna. Roden sam na mjestu koje to može da se upriliči na jedin malak Frankenštajn. Vrlo malo originalne muzike ima. Mnogo malko originalna muzika ima. Ali smo okruženi velikim muzikama. Obače smo obkraženi od golemi muziki. Ovamo sa Italije. Od jednata strana Italija, od drugata Ungarija. Румъния, България, отдолу Гърчка, Албания. Гърция, Албания. Това са големи музики. Вижте, в моя музици увек наче трагове. И в музиката ми винаги ще откриете елементи, следи от българи. Така да е, аз съм увек осъчал да като свирам българско, да съм као кот. Така че винаги съм се чувствал като у дома си, когато съм свирил в българи. Какъв сте извън сцената? Какъв сте извън сцена? Ништо наручито. Ништо особено. Не знам, имам башту. Имам градина. Ратујем са пужевима. Боря се с охлюви. Јер ми једу парадајзе. Защото ми јадат домати. Градинар. Повъртар. Не мислим ништо, гледам футбол. Ништо, гледам футбол. Тако, перем ауто. Мия си колата. А любовта какво е за вас? За любов, што е за вас? Па јас сам, рецимо, децу добио касно. Аз късно се здобих с деца. И сва среќа да сам касно. И наистина е цяло щастие, че късно се здобих. Да сам кренул на време, вероятно би имал 10 родеца. Защото ако бях почнал на време, до 10 щях да ги докарам. Имам их трое. А сега са само 3. 3 черки. 3 дъщери. По... Знаете, ови из рок-н-рола се увек пуно петляю са жена. Музикантите от рок-н-рола много са жени имат работа. Али като имате тако мале черки... Но като имате такива малки дъщери... Онда сватите да заправо има нещо код жена, що заборави като драсту. Разбирате, че има нещо в жените, което по-късно като пораснат го забравят. А то е како су тако неодолјиве, като су тако мале. А това е колко шармантни и неустоими са, когато са малки. Као да после заборави, като че ли после забравят, как дубоко, како отново да ви свалят, както са могли, когато са били малки. Щастлив ли сте сега и за какво мечтае Горан Брегович? Да насречни, о чему санят сад. Pa da, mislim, teško je naći u istoriji da je neko imao tako veliku karijeru kao ja. Trudno može da se namere njako u istorijata koji je imao toliko goljama i dolga karijera. Sad kad bi još nešto želio, bilo bi zbilja arogantno. Trebavaše da iskam ošte nešto, sigurno šteše da zvuči arogantno. Volio bi da budem zdrav još par godina, da napišem još malo solidne muzike. Puno je ošte njakoliko godini za da napiše ošte solidnu muziku. I da... Напишем неку музику да се деца баш не стиде. И да напише такава музика, от която да не се срамуват децата. Благодаря ви, желая ви да сте здрав. И много вдъхновение. Много ви благодаря. На 7 април ще сме в зала. Благодаря. Останете с нас.